Здравейте, в четвъртък следобед гледате. Всеки следобед с мен Криси. Вижте и темите днес. Във всеки следобед с Криси днес ще видите. Кои са кинопремиерите тази седмица, кои филми заслужават вниманието ни. Вижте новите заглавия на големия екран и коментара на Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Какви са възможните причини мъжете да не искат да се обвързват? Кога един мъж се решава да създаде семейство и защо понякога прави решителната стъпка, дори да не му се иска? Психотерапевтът Димитрина Митрева в рубриката Алгоритъм за успешни мъже. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Уикендът наближава, а от утре по кината са новите заглавия. Кои са те и какво си заслужава да гледаме, ще разберем от Митко Дринов. Здравей, добре дошъл. Здрасти. Няколко заглавия имаме тази седмица. Да. Един, всъщност два от тях са ремейки, ремейкове, как се казва? Аз викам ремейкъл. Добре. Не ни се получава. Ако искаш да видим първото заглавие, Обир с стил се казва то. Добре. Морган Фриман. Добре. И след това коментар. Добре. Gentlemen, is the final rose tonight? Luke, the only choice she's got. She's not going to move to a farm in those heels. She's kissed them all with her tongue. She's a walking venereal disease. Chase. I'm seeing an overdrawn balance in your daily checking. Yeah, my mortgage payment tripled. I disclosed the possibility of a rate hike during your refi. Do you remember that? Ground now. The three men walked off with $1.6 million. They choreographed it like a dance. A conga line right into prison. They didn't get caught. Semtex Steel has frozen all pension payments. I'm thinking of robbing a bank. I'm thinking about buying a Ferrari. I just got drafted by the Knicks. Good week for everybody, huh? I don't know you a bank. Williamsburg Savings will manage the liquidation of the fund. These banks practically destroyed this country, and nothing ever happened to them. I want to rob that bank. Let's go get our money back. Yeah. You pick exactly what's on the pension, right? That's all I want. What if we get more? We give it to charity. It's time for a practice run. We'll be right back. I don't want to stay in the car. It's hot in here. Hello, Al. I gotta get some chicken thighs. Breasts are better than thighs, don't you think? Never has anybody walked off with a whole pork loin. Jump in a basket. Who the hell you think I am? E.T.? I don't know what's going on in the world anymore. Look what you did to Cindy. She's looking like a Colombian drug mule. We're gonna need professional help. You think? You 5-0? We're practically 8-0. From now on, you communicate by texting. How do you work with that button? It's a touchscreen. I'm groping it all over, nothing happens. Reminds me of the time we went to Reno. We ate like kings. We were kings. We still are. Ladies and gentlemen. Halt! Halt! What are you chasing me for? Don't make me tase you! This is not an admission of guilt. I'm just tired. Не знам за американските пенсионери, обаче за българските със сигурност финансовото им положение ги кара в някакъв момент да се замислят над идеята да ограбят банк. 100%. Всички се замислим. Да, не само пенсионерите всъщност. Ама готин актьорски състав и такива готини старчета, които ти стават много симпатични, дори когато вършат нередности. И сега легенди в киното. Алан Аркин, Майкъл Кейн. Между другото, Морган Фриман, той участва във всички филми. Да, така е. Него мога да го пропусна. Въпреки всичко, аз много го харесвам. Така ли? Да. Ами той си за харесване. Когато играе в свестни филми, а не е просто така помежду да другото. Изкара някой лев, както и дойде и в България, да се снима в един филм нетърпим, според мен, за гледане, но няма значение. Наистина, това са хората, които правят този филм Гледаем, с забавните моменти. Те са много готини. Каза в началото ремейк на Мартин Брест е филма от 79-72, не съм много сигурен, не съм го гледал аз този филм. Принципно това, което имам против този род филми, че напоследък станаха прекалено много, почти със същите участници. Гледахме Морган Фриман, то обучайният заподозрян, комедии с възрастни хора.
очаквах да се появи Робърт Де Ниро, да, от някъде да изскочи и щеше да бъде трагедия, но общо взето филмът е ясен още от самия трейлър. Готина история, чувстват се възрастните хора прецакани от тая банка, която посича им пенсиите и решават да ограбят. Естествено, американците имат един израз tongue in cheek, нали, в превод език в бузата. Това е буквално естествено, означава, че не се взима на сериозно. Това е най-важното. Като правиш такъв филм, очевидно трябва да бъде комедия, но не е много на сериозно, защото не е логично да бъде сериозно. Прави го с сърце. Това, което мен ме спечели още на ниво идея, е, че режисьор е Зак Браф. Така, мой любим комедиен актьор. Имаше един сериал, Скръп се казваше, забравих на български как вървеше. Много такова забавно момче, изглежда пълен кретен. Така, общо взето аз както описвам себе си и моите приятели. И той направи режисьорски му дебют Garden State. Според мен е страхотен филм. За такъв прибира се вкъщи, за да погребе майка си и се запознава с едно момиче. Любовен. Той е цял поджанър в американското кино за връщането от дома, за отново да се адаптираш в мястото, където си отраснал, където вече не принадлежиш. Така с родителите, роднините, как се разбираш. Наистина страхотен филм. След това направи още няколко, които не му се получиха. Пак така полудраматични, полузабавни, но тук е събрал качествен актьорски състав и любопитно да се види какво може да направи едно такова талантливо момче с превъзхождащи го таланти във всяко едно отношение. Добре, да преминем към следващото заглавие, което е Power Rangers. Както винаги, американците ще спасяват света, но да видим. None of us really know each other. We're all screw-ups. But somehow, we were all in the same place at the same time when Billy found those coins. Guys, check out how we glow. I'm blue. No, I'm black. What? I am. No, you're not. No. Do you feel weird? We're strong. Saying these strong. The answer to what is happening to you is here. You five are the Power Rangers. Did I just hear you say we're Power Rangers? Is this some kind of joke? We're talking to a wall. I was kind of expecting a little more. So where were you last night? Me and four kids found a spaceship buried underground. I'm pretty sure I'm a superhero. Cool. Pee in that cup. Power Rangers were a legion of warriors. You must become those warriors. It's just a hologram, like a video game. That's a strong-ass hologram. Not a video game. No one man should have all that power. You were born for this. Can I just count the apples? I will destroy everything. She is pure evil. Stop her. It's morphin time. Do it better than anybody you ever seen. Do it. No one man should have all that power. I'm not thinking, I just count the hours. It's a lot of gold. This is your destiny. Let's go! Go! This is your time. Добре, опитваме се да се сетим кой актьор къде играеше. Но все пак на мен са ми непознати тези лица. Ете, младежите са тотално непознати. Поне за мен, защото очевидно са тинейджери, аз не си памя по тия новите модерни. Ама сигурно са снимали един-два сериала за по няколко стотин хиляди. Всички са супер хубави, супер популярни. Предполагам, че половината са Дисни такива звезди. Ако не са, сега ще станат. Ще ги има по тетрадки, ще се купуват. Химикалки. Power Rangers е огромен франчайз, супер популярен. Това сега е ребут.
Това е рибут, ремейк, да. Има, преди това има два филма, те са телевизионни, мисля. Сега излиза на кино. Идеята е да се стартира наново. Наистина е изключително популярно. Никога не съм бил фен. Сега не искам, то сигурно вече се пролича. Не искам да го нахрана, защото знам, че има милиони почитатели това нещо. Давали са го тук и по нашата телевизия. Не е моето, не съм го следил. Този филм, единствената причина, поради която бих отишъл да го гледам, е Елизабет Бенкс, която адски много харесвам. Според мен е много готина, така, комедийна актриса, освен че е хубава. И играе злодейката, тази в зеленото, видяхме в трейлера. Всички изглежда нелепо просто. Но това е за определен кръг хора, тъй че няма да съдим предварително. Фантастика за тинейджери. Еми, да, че трима така проблемни тинейджера. Попадат в някаква пещера, дупка, каквото иска, защото има такива милиони истории и се оказват като притежават суперсили и те ще са защитниците на Вселената срещу злото, което идва да ги трепа. Нас и всички останали. Съжалявам, че така го разказвам грубо. Извинявам се на феновете, но например Трансформърс, който също е по такива играчки и анимационни серии. По-ми е допадал, винаги по-ми е допадал. Следях си ги едно време по телевизията, като ги даха. Power Rangers не е моето. Най-големият ми проблем е, че е строго за определена възраст. Значи, като го видиш, директно ти става ясно за какви. От 13 до 14, не, ми от 10 до 14 години, момиченца и момчета, да ти казва, нали, по тетрадките и да си купуват... Тя капо стрелбищата да стрелят и да... Еми, възрастни сме, да, обаче пък някои филми. Неща ми допадат, които са така детски ориентирани. Просто не е моята чаша бърбан, както сте приятели. Добре. Мита, аз ти благодаря за днешното гостуване. Следва рубриката ни Алгоритъм за успешни мъже и днес ще си говорим за причините за обвързване или пък нежелание за такова у господата. Къде се коренят тези причини, ще разберем от психотерапевта Димитрина Митрева. Дими, здравей, добре дошла. Здравей, Криси, благодаря. Какви са най-често причините мъжете да искат да се обвържат? Какви са техните мотиви? При дамите знаем какви са те, но при господата... Причините да искат да се обвържат. Ами всъщност най-напред мъжът трябва да е извървял доста дълъг път, за да поиска да се обвърже. Това, което всъщност много често може да се наблюдава, е, че общо взето той вече или се е влюбил, или се е наживял. Това са двата големи фактора, на които може да разделим мъжкото обвързване. Защото понякога те имат един страх, че нещо ще изпуснат, че нали, всеки ще изпуснат тези красиви жени, ще изпуснат всички хипотетични възможности, които им предстоят. Дори в момента да им се случва нещо хубаво в интимен план. Те все се надяват, че има още нещо по-добро. И така. Онзи инстинкт за ловеца трудно ги напуска. Точно така, да. Кои са обаче знаците, които показват, че един господин вече е готов за обвързване, че търси сериозни отношения, че това е негов приоритет към момента? Това е от една страна, когато той не иска само да се любова и да се радва на физическата близост с жената. Не, че в интимно отношение, нали, нещата не са от съществено значение, но това не е всичко, на което се гради една връзка. Когато той вече иска и има желание, а тя да заспива до него, когато има желание да я направи доволна и щастлива, с това започва да се интересува от нейните интереси, иска да й достави радост и удоволствие. Също така, обикновено много показателно е, когато мъжът започне да демонстрира едно закрилническо отношение, което някои жени може малко да ги дразни и което понякога, ако стигне в по-големи крайности, може да се възприеме като абсолютен свръхконтрол. Но така или иначе, проявите на такъв тип отношение са при всички случаи са сигнал, че мъжът е готов да се обвърже. Става въпрос за това да я изпрати до вкъщи, става въпрос за това, ако тя има някакъв важен ангажимент и закъснява, дори да я закара до някъде, да й направи масаж, дори понякога да й направи някаква изненада, като например да изготви. Друг много важен фактор, който показва, че мъжът е готов да се обвърже и той е доста категоричен този фактор, е когато той е готов да се запознава с всякакви нейни приятели, приятелки и най-вече роднини. Нещо повече, готов е да присъства
присъства на допреди това така досадните семейни събития. Може да се чуди дори на някой твой приятел защо го прави. В един момент, без да разбере какво се случва, изведнъж той самия се озовава в тази роля. Затова, мъже, внимавайте на какво се смеете. И също така, когато той е готов да запознава жената до себе си, с приятелите си, за него е много важно те да я харесат, да прекарват време заедно с своето семейство, с своите роднини, да излизат заедно в компания, да прекарват време заедно. И много, много съществения фактор на плановете за бъдещето. Например, почивки, които се планират месеци напред. Това е много важен индикатор, че мъжът е готов да се обвърже. Така или иначе няма отговор на въпроса какво искат жените. Стотици книги са написани по темата и според мен никой не знае, дори самите ние. Но при господата, какво искат те от жената до себе си? Какво искат от връзката си, от семейството си, от личните си отношения? Искам само да отворя една скоба във връзка с книгите за жените. Всъщност мисля, че най-успешната книга, която е написана, не знам дали някой е попадал на тази книга, тя е книга от около 100 страници. Какво искат жените? И всички страници са празни. Не се шегувам, има такава книга. Така че, да, във връзка с въпроса ти, всъщност ти ме попита по какво се разбира, че мъжа иска да се обвърже или не. Не, как по-скоро беше? Какво искат мъжете от жената до себе си. Да. Да. Искат, какво искат? Искат, общо взето, искат всичко. Mm-hmm. Както има една песен на Криско, нали, той такава жена описва, каквато явно е фантазията на всеки мъж, обаче, нали, такава жена, която, нали, до такава степен да претворява в себе си всички тези роли на максимум, е невъзможно. Но като цяло искат подкрепа. Мъжа иска подкрепа, мъжа иска да се чувства значим, мъжа иска да се почувства по някакъв начин уважаван. Това, което иска мъжа, защото всъщност мъжете и жените не са много различни, иска да получи своето признание. Защото много често жените се фокусират върху недостатъците, които мъжа има, а той ги има, както самите те имат своите. И много малко отдава значение на плюсовете, на хубавите, на малките жестове, които той прави за тях. И парадоксът е, че когато те започнат да обръщат повече внимание на това, всъщност мъжа започва да се чувства малко по-уверен, започва да се чувства малко по-горд и съответно започва да прави много от тези по-големи неща, които те самите искат. Така че мъжа иска зачитане, иска да се почувства специален, важен. Мъжа много иска да влиза, истинския мъж говорим, защото има мъже, които това не им харесва, да влязат в ролята на закрилник, спасител. Всъщност класическия, типичния мъж и мъжа, от който жената най-много се привлича, е този, който да може да я защити. Така че това е и друго нещо, което мъжете искат, да бъдат полезни за жените до себе си, да могат да им доставят... А не да чуват, аз мога да се справя сама. Точно така. Да могат да им... Това е истинско удоволствие за мъжа. Дори вчера се наложи да го обяснявам и много говорих на две дами, че всъщност това е което мъжа иска. Мъжа иска да се почувства значим. За мъжа това е истинско удоволствие някоя жена да му позволи да направи нещо за нея. И всъщност това е истинския мъж. Разбира се, има друг тип мъже, които търсят по-скоро жени и майки, но в случая те не са особено привлекателни за голяма част от жените. Добре, разбрахме кои са тези черти от поведението, които всъщност показват, че мъжът е готов за обвързване, за сериозни отношения. Обаче много често и те, както и ние дамите, даваме противоречиви сигнали на срещуположния пол и в един момент се оказва, че въпреки, че прави тези неща, мъжът въобще не иска сериозно обвързване. Какви са причините за това? Да, мъжът не иска сериозно обвързване. Аз общо взето докарах тези причини до 6-7 основни причини, заради които може да не иска сериозно обвързване. Едната причина, може би ще се стори доста странна на дамите, а именно тя е страха от нараняване. Защото чисто статистически е доказано, че мъжът много по-трудно, много по-тежко приема изоставянето, края на любовните отношения, отколкото една жена. И всъщност той е склонен да изпадне в дълбока така емоционална трудност, особено ако връзката е била продължила повече от 3 години. И всъщност това е страха. Всеки мъж, особено тези, които най-много се страхуват от обвързване, тези, които най-много дори казват, аз никога няма да се обвържа, те стават на по 45 години и продължават да живеят така, не защото живеят с майка си, а просто защото не искат да се обвържат. Те обикновено са претърпяли някое много сериозно любовно разочарование, дори може да е било в тинейджерските им години, което
все още им стои, много, много емоционално им стои и ги е страх. Друга причина мъжете да не искат да се обвържат, разбира се, това е така наречената несигурна привързаност. Когато мъжа има несигурна привързаност, той по-скоро е с тази нагласа, че има толкова много вълнуващи неща, жени, преживявания, усещания, които му предстоят. И всъщност цялата основа на това мислене е по-скоро, че той не може да формира добра привързаност и затова търси нещо друго, докато има тръпка и после следващото и така нататък. Друга причина мъжете да не могат да се обвържат или по-скоро да избягват това, много често може да, да бъде техният приятелски кръг. Например, ако по-голямата част от приятелски им кръг са предимно ергени, общо взето те попадат в една ситуация на черната овца в това обкръжение. Приятелите им дори почват много често да им се подиграват, когато те кажат, аз не мога, сега ще излизам, нали, с моята приятелка. Защото мъжете са склонни да формират много трайни, много близки приятелства. Те стават като един отбор, като една група, не допускат никой външен. Дори някой може да е попадал на тези доста, бих казала, интересни клипчета в интернет, където група мъже сравняват обвързването на техния приятел като погребение и дори му правят погребален ритуал. Общо взето такава е динамиката в типично ергенските среди. Друга причина, поради която мъжете не искат да се обвържат, е свързана с... поради която мъжете, нали, се страхуват от това, е свързана с етапа от своето психосексуално развитие, в което те се намират. Например, кризата на средната възраст е много сложен период. При някои тя води до обвързване, при други води до точно обратното. Така че това, мисля, че също е важно от момента на психосексуалното развитие, в който се намират. И разбира се, мъжете имат своите притеснения, чисто финансови. Ако те все още не са израснали спрямо тяхната концепция, спрямо тяхната идея, достатъчно в кариерата, ако смятат, че не може да подсигурят достатъчно добре финансово дамата до себе си, това много често ги кара да отлагат това свое решение. Не, че не го искат, просто сякаш смятат, че още не е дошъл момента за това. А пък друг път се имат едни притеснения, свързани с това, че ще трябва да дават голяма част от времето си, от вниманието си, да се съобразяват с някой друг и просто решават, че има други по-лесни форми, без да се налага чак толкова много да се съобразяват с човека до себе си. Но, както казваме ние в алгоритъм, винаги питаме мъжете, кое е най-лошото, което може да ти се случи, ако заговориш една жена. Общо взето отговора е да продължиш да стоиш на същата маса с същите тези приятели, с които си всяка вечер, да пиеш същото това питие и да не ти се случи нищо интересно. Нищо по-интересно от това. Струва ми се, че пропускаме, може би целенасочено, ролята на жената в желанието на мъжете да създават отношения и да се обвързват. Доколко дамите имат роля в цялата тази история? Безспорно, ако мъжа попадне на една жена, която самата тя по всякакъв начин демонстрира, че тя не иска обвързване, ако усмива някакви такива ритуали, свързани с обвързването, ако тя по всякакъв начин заявява, че не иска деца, това може да бъде перфектната жена за един мъж, който не иска обвързване. Но ако има мъж, който вече започва да се ориентира към това да има семейство, такава жена безспорно доста би повлияла върху неговото решение, свързано с обвързването. Също ако жената не се държи достатъчно подкрепещо към този мъж, не му засвидетелства достатъчно уважение, той най-вероятно също не би бил склонен да предприеме толкова важна крачка. От друга страна, имаш един американски филм, който на английски звучеше като He's not into you, т.е. той не си пада по теб. Тоест, ти просто може да не си жената за сериозна връзка за конкретен мъж. Това е напълно възможно да бъде и така. При всички случаи обаче, тук може да ги разделим нещата на две. От една страна да кажем, да, някой мъж не се обвързва, защото не е срещнал още своята жена. От друга страна обаче, не винаги е точно така. Понякога мъжът не среща жената, просто защото не е готов да се обвърже. На практика той може да среща тази жена, но да не я разпознава като такава. И в крайна сметка, каква е рецептата за едно пълноценно обвързване, така че мъжът да бъде доволен, щастлив? Какво трябва да направи? И то вътрешно усещане ли е това да създадеш хармонични отношения?
какво да направи мъжа, за да бъде щастлив? Ами, аз мисля, че ако мъжа... три неща. Бих казала много прости три неща. Мъжа да се грижи за физическите удоволствия на жената до себе си, за да може тя да бъде спокойна, защото понякога мъжете не разбират защо имат гневни, истерични и крещящи жени. Е, за това е мъже. Второ, мъжа да се грижи за това емоциите на тази жена да бъдат задоволени, т.е. да проявява достатъчно нежност, разбиране и толерантност. И трето, да предприемат заедно с тази жена интересни действия, да ги наречем, но по-скоро може да бъдат пътувания, инициативи, т.е. да случват заедно различни интересни неща. Това обаче по никакъв начин да не повлияе на неговия живот извън това. Всеки мъж, всяка жена има нужда от времето за себе си, има нужда от времето за своите приятели. Ако тази много простичка формула се спази, всеки, мисля, че би бил намерил пътя на щастието при наличието на двойка, а не индивидуално. Разбрахме за господата, които искат да се обвържат, за тези, които не искат. Има обаче една трета категория, която не искат, обаче го правят. Какви са техните подбуди и защо се случва така? Знаеш ли, много често съм срещала това при мъже, които стават на около 40, между 40 и 45 годишна възраст. Има и такива жени, това е категорията 30-35 години, докато при мъжете е с 10 години малко по-отложено. Общо взето, те някак си знаят, че трябва да удовлетворят желанията на родителите си за внуци, знаят, че трябва да бъдат в семейство, просто защото всички около тях са. Знаят, че трябва да намерят някакъв начин да се почувстват по-млади. Общо взето, това при мъжете е един стремеж към вечност, защото те решават да имат дете, с което някакси се преживяват, като че са оставили своя дълг, своя отпечатък, своят генетичен компонент в човечеството. И така малко се успокояват и на практика те наистина се обвързват поради такава причина. Това е много често срещано при мъжете между 40 и 45, които до този момент не са се обвързали. Както жените не искат да влязат в графа стари моми, така и господата в стари ергени. Да. Дими, благодаря за днешната психологическа консултация. Това е финалът на днешното издание на предаването. Останете с програмата на Канал 3 до утре, точно в 4 следобед.